Човек по природа е така устроен, че да иска все повече и повече. Или поне едни 99% от нас сме така. Айде да кажем, че има 1%, които са предимно монаси или будисти, които са на много високо духовно ниво, много висок левел са и са превъртяли играта и за които тези неща не са важни. Но истината е, че хората искат по-голяма и по-скъпа къща, искат постоянно по-бърза кола и това за мен е напълно нормално. Разбирам го. По-скоро обратното. Аз съм против пестеливото живеене или така нареченото frugal living, което сега е супер модерно. За мен frugal living е грешно разбран термин, който в момента се използва основно за трафик и гледаемост. Абсолютно кликбейтски видеа. Разбирам да си пестелив от гледна точка на това да бъдеш дисциплиниран и да заделяш някакви пари, които да инвестираш в нещо, или да бъдеш пестелив от сорта на да ядеш по-малко, за да имаш повече пари, или да живееш в една празна стая, в която буквално няма къде да се закачиш дрехите или да си превереш обувките. Това вече не е пестеливо, а по-скоро граниче с скъперничество. Помням си, например, в едно видео на Грахам Стивън, в което обясняваше, че той не е излизал да пие кафе навън, защото на края на месеца, ако се съберат всичките му кафета, е излизала сериозна сума, затова си правил кафето в къщи, за да пести. Грахам Стивън и Андрей Джик, буквално и двамата, много големи ютубъри, които предполагам знаете, изградиха каналите си на база основно тази теза. Frugal living, пестеливото живеене. Добре обаче, какво стана в момента, в който те започнаха да правят вече сериозни пари, милиони долари на година? И двамата си купиха и една от първите им покупки беше огромни къщи за милиони долари. И къде отиде? Frugal living. Наскоро гледах на Андрей Джик видеото, в което показва къщата си след ремонта, когато и направи обзавеждане, даде над 100 и колко, 50 хиляди долара или вече не си спомням, само за обзавеждане и за ремонтни дейности. И бях много учуден, че той е страшно впечатлен от плавното затваряне на шкафчетата в кухнята си. Спомена, че откакто е видял това плавно затваряне, за него вече друг тип механизъм не съществува. И те такива механизми ги има тук от повече от 10 години. В щатите сега ли ги преоткриват? Андрей! Ела. Ела, Андре. Виж. Вау. Какво ще кажеш, а? Ей, бупса. Кажи сега на хората, защо продадохме къщата? Продадохме къщата? Да не, защото заминаваме за Бали. Еми, гайс, причината, поради която продадохме къщата и апартаментът, са, че заминаваме да живеем за Бали. И тези от вас, които ми гледат редовно видеята, за тях може би няма да е такава чудо, защото съм го споменавал и преди. Ние от много години си мечтаем за това нещо. Те причините са много, но ако трябва някакси да ги обобщим тези причини, основната можем да кажем е, че защото търсим по-високо качество на живот. И под по-високо качество на живот нямаме предвид материалното. Значи връщаме се пак на това, с което започнах видеото, че човек е устроен винаги да иска повече и повече. Но за нас по-високото качество на живот не е свързан с материалното, защото истината е, че ние тук водим един висок стандарт на живот, имаме много материални неща, можем да си позволим доста неща, но ние търсим по-скоро повече преживявания, повече разнообразие, приключения, емоция, спомени. Да, емоция, спомени, защото винаги, когато сме ходили и сме пътували някъде, особено там на изток, винаги сме се връщали много заредени, много мотивирани, с страхотни спомени и сме се сещали за... Миговете са били просто незабравими за нас. Пък и аз не си представям цял живот да живееш на едно място. Определено, да, това е... Стана ли скучничко, общо взето тук, поне на този етап от живота си, защото в различни етапи, нали, различни идеи мисли, но на този етап от живота ни, ние искаме много по-различно ежедневие. Не можем да си представим
Това е ежедневие, в което ставаш сутринта, закусваш, оставаш децата на градина, връщаш се, работиш цял ден, отиваш, взимаш децата от градина, прибираш се, вечеряш и лягаш. И така всеки един ден. И ти минава живота. Да, това не може да бъде смисъла на живота. Живота трябва да е много повече, според нас. И точно Бали смятаме, че може да ни даде това повече, което търсим, защото все пак сме ходили три пъти, имаме някакви наблюдения. Бали може да не е много голям остров, обаче пък е пълен с изненади и е много разнообразен остров. Не, три пъти сме ходили, а пък има още толкова много да видим. Три пъти сме ходили за по около две седмици и сме се скъсвали да обикаляме и в крайна сметка не сме видяли нищо. Значи Бали, едно от нещата, които ви предоставя, това е страхотна вода. Уникални плажове, кристална вода и за хора като мен, които обожават водата, значи аз когато съм във вода, се чувствам в собствени води. Не излиза от басейните. Когато съм във вода, се чувствам в собствени води. Това, запиши, това трябва да се патентова. Като видя басейни, изобщо не излизам. Винаги съм си мечтал да живея покрай водата и гледай какъв парадокс. А пък на Малдивите не му видях очите даже. Чакай сега. Винаги съм си мечтал да живея покрай водата. Ние в момента сега, нали, покрай живеем покрай водата. Да, обаче истината е, че нашето моренце е само 2 месеца, дава възможности да се използва и тези 2 месеца мишонката не може да влезе, защото на нея постоянно е студена водата. А дори да влезеш, няма какво толкова да правиш. Нали? Това е горе-долу като един малко по-голям басейн с водорасли. Ако не ви е кеф пък водата, не обичате вода, ми имате си активни вулкани. Може да си изкачате, ако искате, цял ден вулкани. Като се качите отгоре на вулкана, може да си сварите едно яйце. Да, може да слагате си, там има си едни нишички в скалите. Такива туристически атракции. Събират туристи и ги пращат горе. Да, да, ти да. Тръгват в 6 часа сутринта, още потъмно, защото е голям прехода. Горе си някъде по средата или по на високото си слагат по няколко яйца там в едни дупки между скалите. Дупки, и то е толкова, да, толкова е горещо, че яйцата се сваряват за много време. И като се качиш отгоре на вулкана, се открива невероятна панорама. И стискаш палци само да не изригне през това време вулканчето. Освен вулкани, водопади? Водопади, сигурно има хиляди водопади. Едни от най-готините водопади са там. Има и не такива скришни, в ни скали. Водопади с тераси, като басейнчета. Ние сме видяли реално много малко от водопадите там. И реки. Това пък е на Бубсата специалитета, на нея и дай водопади и реки да гледа. Каманаци, реки и водопади. Има и много яка джунгла. Точно като по филмите. Само едно мачете ви трябва да вървите и да сечете и отсякъде скачат маймуни. И маймуните са брутални. Само да ви кажем под секрет, че маймунките изобщо не са толкова сладички, колкото повечето хора си мислят. Я кажи за оная, където си гони очилата ли? Открадна, да, да. Една маймуна открадна очилата на едно момиче. И аз реших, че мога да разменя очилата за някаква храна, обаче маймуната по-скоро ми са зъби. Глупави. И те повечето хора са така: о, колко е сладка маймунка, маймунка. И само като посегни, като си оголят зъбите, и имат по-големи зъби от на питбулите. И са много агресивни. На едно друго момче пък той си беше взел някакъв снак, нещо от този род беше. Направо трайно за и седна, и само докато седна, изведнъж му скочиха две, грабнаха му снакса, издърпаха му го, той се стресна, пусна го, после се сбиха две пък маймуни за снакса. Брутална работа. А и крадат много телефони. Бяха откраднали един телефон и по дърветата. И после собственика ходи да ги гони. Ходи, ама не става. И не им се усмихвайте.
Аз даже не ги гледам в очите, така. Да, да. Защото те хората не знаят как се комуникират маймуните, обаче те когато видят зъби, това го приемат за агресивно държание. И когато хората им се усмихнем, хей, колко са сладки, и те виждат нашите зъби и веднага. Страшни са те с маймунчета. Друго, какви други плюсове? Те са страшно много, които предлага острова. Нали казват, че 10 000 храма. О, страшно много храмове. И което е интересното и което на нас много ни въздейства за Бали, че може би това е държавата, то Бали не е държава, кажем Индонезия, но конкретно остров Бали е мястото с най-запазена култура, които буквално всеки един техен ден протича в някакви си техни ритуали. И те имат храмове дори в собствените си имоти, в къщите си, в дворът, те си изграждат такива храмове. Няколко пъти на ден излизат и най-различни дарения на боговете за злите духове, което го прави много автентично и много интересно. Климат. Айде кажи за климат. Климат. Как го дава? Цяла година? Цяла година си е 25-30 градуса. А на нас нещо... студеното вече ни понася добре. Това сигурно е от годините, да знаеш. Това с годините започваш да се тресеш все повече. И да, предпочитаме да ни е топличко постоянно. В Бали всъщност има два сезона. Влажен и сух. Това е. Влажен и сух, като влажния яко вали. Почти всеки ден, ама то вали за половин един час, после спре. Ама е топло, дори да вали... Да, най-важното е, че е топ. И няма вече зимни якета, пуловери, яки, шалове, ръкавици, бутуши. Лекичко. Само е така по една тениска, къси гащенца и с чехлички, даже в повечето време бос. Значи няма да има много багаж за стягане. Ми, не от към дрехи. От към дрехи няма да е, за други неща не знам. Друга много така привличаща ме мен конкретно възможност, която дава Бали, е бизнесът. Защото преди ковидчето, само за една година Бали е посетена от 7 милиона туристи. 7 милиона туристи, представете ли си? Повече от една за България. Една година? Само за една година, да. Дори и в момента бях чел колко са, значително с към 40% намалели, при положение, че Бали беше тотално затворено и смятай, 40% намалели, значи те са пак една половин България. И това е вътрешен туризъм, реално, от Ява индонезийски, което дава невероятни възможности за развиване на най-различни бизнеси и особено свързани с недвижимите имоти, защото знаете, че Бали 80% е свързан с туризъм. И там възвръщаемостта е страхотна. Можем да кажем още едно предимство, че има много близки дестинации, които нас не привличат. Сингапур, Тайланд там. Австралия е близко, Япония. Нали, ако тръгнем от тук да пътуваме, това е страшно много път и много неудобно, докото оттам може да се мятате на... Виетнам и Филипините също са не... Камбоджа, също да, сме... Камбоджа. Шри-Ланка... Шри-Ланка не е толкова близко, ама... Индия. Пълно е с... Има хиляди острови, които може да посетите, ако искате, Малдивите, Филипините... Страшно много острови с уникални лагуни, кристална вода... Ако искате, може да се гмуркате професионално. Може да се гмуркате и само с шнорхел, ако искате. То ви стига само да влезете до кръста, да сложите ни очила и шнорхел, да се потопите. Пълно е с най-различни животинки. Може да плувате с делфини. Може да плувате с акули, ако искате. Може с китова акула. Една от моите мечти е точно да плувам с китова акула, с костенурка и с мантарей. Сега смятам да осъществя и тези мои мечти. А друго предимство е също така, че живота е сравнително ефтин. Не е по-ефтин от тук.
За белите туристи особено. Е, храната е сравнително евтина, да. Като цяло е евтин живота и това е една от основните причини, между другото, американци, англичани, австралийци да се местят да живеят там, защото за тях е много евтин. Но, каквото и да си говорим, България си е една от най-евтините дестинации, които сме виждали, така че за нас конкретно това не е някакъв огромен плюс, но пък е важно, че не е по-скъпо от тук. Защото ако отидете на Хавайските острови, например, там е значително по-скъпо. И не на последно място, плюс е екзотичния островен живот. Нещо, което винаги сме си мечтали, да живеем на остров, палмите и филмите, като гледаме рая, къде? При палмите. На Хавайските острови, палми и хората ти... с... Хубаво говориш ти тук за рая и за палмите. Ами децата? Какво децата са? И те са в рая. А викам да не ги оставиш тук. Няма, взимаме ги с нас. Нали знаете, филмите където да дадат някоя снимка на райско местенце, всеки си мечтае за така, плажовете, палмите, коктейлите. И ние в момента. И с децата. И с децата. Ще ги приобщим. И те с коктейлите, под палмите. Това са само част от причините, поради които решихме да се преместим в Бали. Истината е, че няма как да знаем дали там ще бъде така, както го очакваме и както си го мислим, защото едно е да отидеш да живееш там и друго е като турист, когато си на почивка. Но, в крайна сметка, дори и да не ни хареса там, ще си потърсим щастието някъде другаде. Важното, че сме опитали. Най-важното, да, за нас е да опитаме, защото няма как да знаеш, че шоколада е толкова вкусен и сладък, ако преди това не си го опитал. И ще ни е супер яд, ако не мине живота и ние постоянно да се чудим какво щеше да стане, ако като млади бяхме отишли в Бали, както толкова много искахме и си мечтаехме. Дори с тази крачка можем да кажем, че осъществяваме най-голямата си мечта. А именно, да живеем на екзотичен остров, без да ни се налага да работим, за да изкараме месец. През последните 10 години и повече дори, бизнесите, които сме развивали, както и инвестициите, които сме правили, ни помогнаха и ни подсигуриха това ние да се пенсионираме в момента в Бали, преди да сме направили 40 години. И ми пенсионираме се. Пенсионираме се. На 38, ти си на 35. 5. И се пенсионираме. Що пък не? Сега, дали ще стоя по цял ден на плажовете да си печем дупетата, силно се съмнявам. Няма как да стане, не и на този етап, защото аз обичам да работя, аз обичам да инвестирам, аз обичам новите бизнес начинания, така че продължаваме със сигурност в същия дух, само че друга дестинация. Но вече няма да сме притиснати от най-различни обстоятелства, че трябва да свършим обязателно дадена задача, някакъв ангажимент, за да можем да си поемем конкретен разход. Ще имаме по-голяма свобода. Определено, ще имаме свобода и ще правим каквото си искаме. И сега, какво следва от тук нататък? Следва още по-яко съдържание. Ще покажем целият процес по организация на преместване. Живота ни е там, живота как там протича от тук нататък. Нямам търпение просто. Толкова време си го представям, че... Guys, абонирайте се за Инстаграма, за Фейсбук и за ТикТок, защото не съм сигурен, че в този етап на преместване и докато се намерим там къде да отседнем, ще мога да качвам редовно в YouTube, защото подменям изцяло техниката в... Може би в някои от следващите видеа ще ви покажа. Генерално. Генерално, тотално. Нови камери, микрофони, обективи с лаптоп.
ще бъда от тук нататъка само, така че ще ми бъде със сигурност доста по-трудничко в началото. Затова, ако искате да сте апдейтнати какво постоянно правим и къде се намираме и къде сме забатачили някъде евентуално, абонирайте се за Инстаграма, Фейсбука и ТикТока. Вече и съм и ТикТокър, за да ги знаете всички тези неща. Какво друго следва? Следват още по-яки инвестиции. По твоята част. Фондовата борса да се стяга, защото съм почнал много яко. Инвестиции, нови бизнес начинания. Какви бизнес начинания? Нямаме представа. Ще продаваш гривнички. Може и гривнички да продавам. Няма как да знаем сутринта с каква откачена идея ще се събудим. Мишонката е масажистка. Да. Можем да отворим студио за масажи. Аз съм шеф обаче. Ти ще си шеф, а ти няма да правиш масаж. Аз мога да правя масаж на някои готини туристки. Там масажите, това е страхотна ниша. Много, не атилета, студия има масажни и ние ги експлоатираме. Сериозно. Може би и тук е мястото да кажем, че ние търсим под по-качествен живот, за който говорихме, смятаме, че Бали е едно уникално място, което предразполага за много по-здравословен живот. Да. За много по-правилно хранене, за много повече спортуване, за много повече йога, медитация, духовно израстване и като цяло за много повече... Там вайбът е по-спокоен си. Да, по-спокоен до лежерен. И... Абе, много по-свързан с природата. А ние винаги сме го искали това нещо. Не корпоративното, големите градове, небостъргачите. В крайна сметка пък, който иска небостъргачи, нали, много развити градове, или пък ако децата толкова много мрънкат, че не им харесва на село, Бали. Джакарта е на 2 часа и половина. С самолет, път, Джакарта, ако я видите, Нью Йорк, патки да пасе пред Джакарта, нещо уникално е, небостъргачите с басейните на последните етажи, огромен мегаполис, така че и тази възможност предоставя. Също така следва евентуално строителство на къща, това е нещо по моята част, нещо, което ми е слабост, което вече проучвам, защото ми се иска да направя една къща там, която евентуално да отдавам за нощувки. Както споменах вече, Бали е една локация с много висока доходност, много висока възвръщаемост на инвестициите в този сектор, защото е постоянно топло. И заетостта там, нормалната заетост е от порядъка на 70-90% годишна заетост. Просто уникално и това ще ми е много интересно и ще ви направя свидетели на целия този процес, ако започнем цялото строителство, преди строителството, след това отдаването за нощувки, ще бъде доста интересно, смятам, че. А, ще има и доста приключения, няма да бъде само бизнес. Да, за това идвам. Да, няма да бъде само сухарска работа, дайте само бизнес и инвестиции, нали за това отиваме там. Трябва да се живее. Много неща още, които искам да видя там. Като например да ходиш 8 метра под водата по дъното на Индийския океан. Не, това го правих и няма да го повторя. Ще има определено интересни приключения. Там всичко, което правите, е с много голям мащаб. Една зоологическа градина, ако отидеш, нещо огромно, с да храниш жирафи. А, пропуснаме да кажем, че може да сърфирате. Ако някой от вас е фен на сърфовете, едни от най-добрите вълни са точно на Бали. Улуато, огромни вълни, ама няма да съм аз, де. Ти се пробва. Не, не. Не, за мен. Аз на някои по-малки вълнички мога така само леко да се пускам. Или на аквапарка, там, на някакви изкуствени, да, вълнички. Аквапарк. Мога. Сега искам да кажа за членовете на клуб Vista. Първо, едно голямо благодаря за вашата подкрепа. За това, че сте и толкова задружни. Условията в Vista Club и привилегиите, които давам, ще бъдат променени, защото до този етап те бяха обвързани с апартамента Albatross
и в момента не съм ги променил още, защото все още не съм ги измислил. Те при всички положения ще бъдат свързани по някакъв начин с Бали. Но не съм го измислил още конкретно този начин, затова и не съм ги променил на моят сайт тези условия. Последно искам да се обърна към вас, които гледате това видео. Всичко, което съм правил до този момент и показвал в моите видеа, е било с една единствена цел. Да ви покажа, че не е необходимо живота да бъде едно скучно, монотонно, сиво изнизване на дните. Напротив, точно обратното. Трябва да бъде много пъстър, много колоритен, много интересен. Забравете изобщо и не обръщайте внимание на хейтерите и на малките злобарчета, които ви казват, че това е невъзможно и няма как да го направите. Даже много хора, на които споделихме, че се заминаваме за Бали, ни казаха, че те също са си мислили да почти на всеки. Такава стъпка. Да, истината е, че почти на всеки, който споменахме за тази наша крачка, е искал или иска да живее някъде другаде. Обаче му е като някаква мечта, просто. Някой иска в Париж, и казва, как ми се живее в Париж. Имаме познати, където пък на Швейцария, на Австрия им се живее, друг пък им се живее в някакво малко такова кокетно селце в Испания или в Италия. Няма никакво значение. Всеки има различни мечти. Ако за нас това е Бали, за вас може да е Гърция, може да е Бразилия, Мексико, Куба, България, Уругвай, може да е София, ако сте от по-малък град. Защо не? Това няма никакво значение. Важното в крайна сметка е да преследвате и да постигате тези свои цели, не просто да остават като някакви мечти в облаците. Ние си поставяме постоянно страшно много ограничения. Значи ние самите се саботираме за изпълнението на тези мечти. Ама как така ще се преместите сега на такава далечна дестинация? Ма децата там какво ще правят? Какво ще учат там децата? Няма да учат. Ама ако ми се наложи да отида на лекар? Да, да. Какво правим? Това е сериозен въпрос. Ако ти не знаеш език, аз не знам. Например. Ма как ще се оправя там с езиците? Ма какво ще работим там? Ти не знаете език. Да. Ама как така ще се оставим познатите, приятелите, тук роднините? И те стават първо, второ, трето, пето. И в крайна сметка блокаж. И никой нищо не действа. И затова, защото му е по-сигурно и комфортно на човек, той си остава там, където си е. А ако не излезете от зоната си на комфорт, тогава вие няма как да имате какъвто и да е прогрес. Няма как да се апгрейвате, няма как да се обогатявате. Това е във всяко едно нещо е така. Ей, бандюги, това е положението. Ако искате да бъдете част от нашето приключение, не забравяйте да ударите един лайк, да се абонирате за канала, а пък ще се видим, когато се видим. Това е. Ча-чао! Hey guys, ако искате 24 часа връзка с мен, достъп до ексклузивните ми видеа на моя сайт, както и много други бонуси, може да станете част от моя Vista Club, линк за който ще намерите тук някъде в дясно и в описанието под видеото, и да изкъртим заедно от успехи. Ще ви чакам в моя клуб.